Много пъти ние сме писали становища, позиции, отправили сме апел към всички управляващи през тези години. През всичките тези пъти гласът ни беше просто глас в пустиня. Реално ние искаме по-високо качество на образованието, реализация на младите хора и всичко свързано с тяхния живот занапред. Днес заставаме тук пред вас с ясната идея и с ясната кауза да обединим усилията на студентите, усилията на другите граждани, усилията на протестиращите граждани, усилията на другите граждански организации, неправителствени такива и така нататък, усилията към промяна. Промяна, която всички искаме. Протестите от национално обединение прераснаха в националното разединение. Виждаме всеки ден как протестиращи се карат, как се разминават в своите искания, как всеки ден исканията се менят и няма нищо конкретно, никакво конкретно предложение. След редица обсъждания, които направихме ние, младите хора, студентите в България, стигнахме до извода, че ние трябва да бъдем ядрото на това обединение, ядрото на този процес. Няма нищо по-логично от това. Все пак нашето бъдеще е бъдещето на България, защото ние всички тук смятам, че искаме да живеем достойно в България. Искаме да сформираме една кръгла маса, от едната страна, която да седнат всички тук присъстващи, техните представители, студенти, представители на други организации, спортисти, от едната страна, от другата страна, умните хора на България. Интелектуалци, професори, учители, хора с опит, хора доказали с времето. Нека те да помогнат, те да кажат своята позиция, те да дадат пътя, по който ние, гражданите, да стигнем, не създавайки политически партии. Да, зная, че Конституцията в момента е такава, че без политическа партия ние не можем да участваме в управлението. А целта е участие на гражданите, реално участие на гражданите в управлението и конструктивни предложения. Да обединиме тази сила на гражданското общество. Но нека формулата, нека най-безболезненият път бъде посочен от хора, които имат опита. И обединявайки се за тези хора и за тези идеи, ние да тръгнем по този път.